Здравейте, момчета! Аз съм Гери от сайта Голи думи. Време е за моята рубрика Голи въпроси. В днешно време повечето мъже се измерва за сексуалните си постижения. Почти всеки иска да чуе след секс, че е много добър. Това не е достатъчно. Иска да знае, че е най-добрият от всички досега. Появи се така нареченото премерване. На кой колко му е голям. Днес аз ви питам, меренето запазена ли мъжка територия е? В последните години започнаха да се правят сравнения за женските бюстове. Оценки като на тази е голям, на тази е малък бюст. Не знам дали големината на гръдната обиколка на жените не мина по актуално с размера на мъжкия пенис. Меренето запазена мъжка територия ли е? А измерват ли самочувствието си жените с гръдната обиколка? Какво мислите вие? За момчетата, смятате ли, че приятелките ви оценяват по размера? Очаквам отговорите ви в коментарите под рубриката.